Започнах да играя шах, като бях на 4 годишна възраст. Моя баща и моя дядо ме научиха как се подреждат фигурите. Аз се запалих, тъй като става ми интересно. След което участвах на първия си турнир, който го спечелих и така се запалих. Като състезател, Нургюл е безкомпромисна на дъската, всеотдайна като подготовка, много задълбочена, концентрирана и състезател, на когото треньора може винаги да се довери. Ами, на мен ми стана интересно, като започнах да печеля. Но сега, мисля, че шахът ми дава възможност да обиколя света, да посетя много държави и да се срещам с наистина много умни, амбициозни и успели хора. Това, че тази година 9 месеца е номер едно в световната ранглиста за девойки до 16 години, не е първи случай в нейната, да кажем, шахматна кариера. Впечатляващо е, защото конкуренцията е невероятна. Това са индийки, китайки, рускини. Невероятно е, че толкова дълго време успява да бъде на първо място. Ами, ще разкажа за европейското отборно първенство, което спечелих с отборничките ми за България. Това беше през юли в Пардубице в Чехия. Играхме 7 кръга, ние бяхме фаворитки. И е много трудно да се играе, когато си фаворит, защото всички очакват да спечелиш. Най-напрегнато, когато преди последната партия, тъй като на нас не стигаше победа, за да станем европейски шампионки. И ние двете бяхме, аз и моята съотборничка Габриела Антова, двете бяхме много напрегнати, но се подкрепяхме, усетихме подкрепата на треньорите, като цяло на целия български народ и спечелихме. Тя постигна много през тази година. Утвърдена беше за гросмайстор за жени, за международен майстор за мъже. Стана европейска шампионка с отбора на България до 18 години. Аз в началото ме беше страх да атакувам. Играех много пасивно. По-скоро играех позиционно. Обаче сега с времето работим да стана по-нападателна и да атакувам. И мисля, че сега по-скоро тактиката ми е по-силната страна. Не бързай. Друг съвет, който обичам да давам е без паника. Не мисли за рейтинга, понеже рейтинга, нали, като номер едно в световната ранглиста, тя много се притеснява да не си смъкне рейтинга и да загуби това място. А то това място е просто етап. Не е самоцел. Така че страхът от това да не си загубиш рейтинга сковава играта. И това не трябва да се допуска. Най-ценната ми титла е световната титла до 12 години при момичетата. Завоювах я преди 4 години. Да. Като победа миналата година изиграх блестяща партия в Чехия срещу един индиец и все още си я смятам като най-красивата победа. За 2020 година предстои Олимпиада, където се надявам, че ще бъда в националния отбор. Предстои ми обаче и световна купа за жени. И още от сега започвам да се готвя и се надявам, че ще покажа добър резултат. Невъзможни, невероятни неща. След като сме си поставили за цел да стане първа поне за жени в световния шахмат, най-малко. Аз мисля, че да, шахът трябва да се популяризира, тъй като ние в България имаме световни шампиони. България може да се каже, че е шахматна страна. Не
мисля, че бихме могли да продължим тази традиция.